Сега, след като се сложат връзките, не се закопчава плат, защото ще се скъса ципа. Първо трябва да се превере талията. И така, когато се пристягат връзките, не се стягат наведнъж. Започва се на степени. Хваща се с лявата ръка, двете връзки се хващат и се придърпат леко, без да се дърпат. И с дясната се хваща първо най-горната. И се придърпа леко, не се придърпа до края. След това се хващат следващите две и се пуска горната. Леко, без до края. Първо се пристяга на първа степен, да го нарека. По две. Хващаш две, дърпаш две. Хващаш две, дърпаш две. През това време с долните две, когато усетиш, че има връзка, дърпаш. Хващаш две, дърпаш. Хващаш две, дърпаш. Ето, сега пристегнахме. Това е първа степен. Сега почваме следващата. Пак по същия начин. Хващаш две. И така надолу по две. Започваш да придърпваш. Защото първо горната е само една, след това по две. Горната е само една. Долу през цялото време опъваш. Не пускаш, защото ако отпуснеш, нагоре ще се отпуснат. Ето вижте, почва да се пристяга. Горната е само една, две. През цялото време долу се държи под напрежение. Когато искаш повече да пристегнеш при бюста, естествено там ще пристегнеш повече. Когато искаш да пристегнеш повече при талията, пристягаш при талията. И така, докато не получиш желаното пристягане. Понякога клиентът само може да си каже спри, понякога ти спираш, когато прецениш, ако той нищо не ти каже. И така. С малко вече ще може да се закопчава полата. Или това е невъзможно. Така. Как е пристягането? Добре, ето сега тя казва стига и спираме. Върва си на обикновен възъл, може и на пандака си е връзъл, може и на възъл, кой както иска. Така, след като е вързван, първо, преди да се закопчае ципа, се хващат двете култички и задължително първо те, защото иначе има голям шанс, почти максимален, да скъсаш ципа на плата. Ето, сега е сложена култичката, всичко си застава, преди това беше пълно, беше невъзможно да се закопчае. И след това се заслага ципа. Така. Бавно.